Казвам се Евгений Делев и съм управител на българския генетичен проект към американската лаборатория Family 3 DNA. Сега ще покажа как се взимат генетичните проби. Когато влезете в сайта на Family 3 DNA, вие си избирате кита, пробата, типа на теста, който ще извършите. След 10 на 15 дена получавате комплекта по пощата, който пристига на предварително въведен от вас адрес. Какво съдържа един комплект? Вътре имате няколко листа хартия. Първия, по който обяснява как се взимат пробите. Какво съдържа вътре пробата? Едно писмо, което лабораторията ви изказва благодарност, че се включихте към този проект и можете да ползвате генетичните резултати на базата данни със свободен достъп на всички хора, които са се тествали към тази лаборатория. Един лист хартия, който вие трябва да попълните, който съдържа номера на вашата проба и в който вие записвате държавата на вашия произход и дали сте мъж или жена, за да знаят какъв тест сте направили, който вие трябва да върнете заедно с пробите. След което вътре имате плик. Този плик е адресиран до адреса на американската лаборатория в Хюстън, Тексас. В комплекта какво се съдържат? Вътре има едно пликче, в което се поставят пробите, две пръчици, с които се взима теста и две флакончета, като флакончетата на българска роза, които съдържат консервираща течност. Вътре има зелен лист хартия. Този малък лист хартия представлява един сертификат, с който вие упълномощавате лабораторията да бъде извършен тест. Той трябва да се попълни последния начин. Отгоре се записва името на човека, който ще бъде тестван, дали е мъж или жена. Подписвате се, че давате съгласието на лабораторията да бъде извършен теста и записвате произхода на пряката ви бащина и пряката ви майчина линия. В случая трябва да напишете България. Всеки комплект съдържа код, който е анонимен. Значи баркод. Той се съдържа както на документа, който вие подписвате, така и на шишенцата, които се съдържат в плик. Тези пръчици са стерилни. Те се отварят, както се вижда. След като се отворят, те са като химикалки. В горния си край съдържат една вътрешна пръчица, която се натърква. От горния край има гребенче. Гребенчето се втрива по посока към бузата, нагоре-надолу, около 30 секунди, за да бъде добре ослюнчена, след което се взима шишенцето, развива се тапичката отгоре и след като се развие, мушка се това и се натиска това палче, така че тампона, който е стерилен, да попадне вътре. Хубаво се затваря пробата. Това се прави същото нещо и с другата пръчица на другата буза, като трябва хубаво да бъде ослюнчена. Двете шишенца се поставят в пликчето, заедно с сертификата, който сте подписал, че упълномощавате лабораторията да бъде тестван. Всичко това се слага в това пликче, закопчава се ципа и пробите се поставят в предварително адресирания плик и се изпращат в щатите, така че да бъдат анализирани.